Бълг... а, така, да, благодаря. Свързано обучението с изпълнението на един проект по програма LIFE, който започна миналата година и планира редица дейности в помощ на общините, преди всичко на публичните органи за създаването на енергийни... Моля, ако има проблем, моля, пишете или кажете. Така, нека да дадем думата на господин Здравко Георгиев, който ще направи един обзор във връзка с изпълнението на проекта и какво включва той и каква е ролята на Софийска енергийна агенция Софена в нейното изпълнение, тъй като това е един пилотен проект за нас. Заповядай, Здравко. Да, благодаря на Надя Николова за така въвеждащите думи. Благодаря и на всички участници, които се включиха. Наистина това обучение е предназначено за общини, разбира се, други заинтересовани лица и групи, които подкрепят работата на общините. И по темата, която е така доста актуална, във връзка и с законодателни промени, нови европейски директиви, които излизат в тази област за подкрепата на създаването на енергийни общности, като разбира се има възможност и пилотно да се подкрепят такива в България, създаването на такива. И това, разбира се, ще е нашата крайна цел. Разбира се, всичко започва с обучение, с първоначална информация, която да се предостави на общините, експертите, които работят и другите заинтересовани лица. Проектът е в рамките на програма LIFE, европейската програма, съфинансирана от Европейската комисия. 36 месеца с срок на завършване до година през месец октомври. Участниците, които са пилотните, са за България Софийска енергийна агенция Софена, Артоем Испания в Авила, община Авила, където също ще се подкрепят създаването на такива общности, Копенхаген, а останалите партньори от университета в Тампере, Европейската мрежа на живите лаборатории, така наречените живи лаборатории в Италия, We Global и Climate Alliance, която е климатичната така мрежа основно в Германия, но и в много други страни, се подкрепят методически с съвети, с обучение на обучаващи партньорите по проекта. Какво всъщност трябва да се случи? Разбира се, да се улесни и насърчи развитието на такива енергийни общности чрез предоставяне на най-общо казано техническа помощ на местно, регионално, национално ниво, изготвяне на наръчници, програма за действия, съответно за изграждане на капацитет и енергийни интегрирани услуги в тази област. Аз вече ви казах кои са пилотните София, България, но това е по-скоро широко погледнато. София област и съответно в страната също имаме възможност да подкрепиме неограничено единствено. Самите пилоти е хубаво да бъдат в София област, но разбира се, може да подкрепиме и други пилотни енергийни общности в други общини. Копенхаген, няколко квартала са включени и Авила в Испания, самата община, която е. Това са изброени специфичните цели с конкретните етапи, обучението на обучителите, което в момента ще се извърши,
Вече така на национално ниво адаптиране и прилагане на информацията и за предоставяне на интегрирани услуги, което включва и правни услуги, технически съвети услуги и други дейности, които могат да се предоставят на такива енергийни общности. Платформата за, както вече така в доста области има обслужване на едно гише или виртуален офис за подкрепа на такива енергийни общности, дава вече по-голяма конкретика за предоставяне на тази техническа помощ на конкретни нуждаещи се и така проявяващи интерес енергийни общности. Подкрепа търсене на местните власти, национални и на национално ниво, така с осигуряване на добра или добро познание, съответно по регулаторните въпроси, които са необходими, и законодателни и други в тази област. С тази като цяло мрежа, която ще се създаде и подкрепата и на международните партньори, ще се подкрепят ще се дадат добри примери и ще се подкрепят и националните усилия на национално ниво. Това са така основните цели. Като демонстрационни проекти е дадена конкретика какво е заявено, че ще се случи в отделните общини, области и региони. Общото е, че ще се създаде на едно гише обслужване, ще има обучение, ще има така изграждане на капацитет, предоставяне на техническа помощ. И вече в отделните така, области и райони може така да има малки разлики в самия подход, в зависимост от конкретните нужди, които се... Тук така виждам, че за България са дадени София, нали, някакви така по-различни картинка от може би плод на изкуствения интелект, но в крайна сметка, както казах, нали, освен София, България, ще бъдат подкрепени за цялата страна, за цялата България такива общности. Има редица дейности, които са свързани с обучение на национално ниво, обучение на обучители, на европейско ниво също създаване на мрежи и събития, които се подкрепят. Първоначално при създаването на проекта, виждате 91 писма за подкрепа бяха получени. Темата беше и продължава да бъде актуална. Така че се надяваме да предизвика така по-голямо участие и интерес на повече общини в България. Това са отново така като структура на работата на проекта за техническа помощ, изграждане на капацитет, услугите на едно гише, реализация и валидиране в и общините и областите, които се включват, репликиране, разпространение на опита, който е натрупан, и управление и координация на проекта като цяло дейност, която е свързана с работата по този проект. Колегите ще представят по-подробно наръчника на техническия офис с примери, съдържание, допълнителна информация, която се предоставя като дейности, техническа помощ, правно подпомагане, може да осигуриме за формиране на такава общност, съвети и така създаването, конституирането на такава общност. Операционна до някъде, дали, финансова подкрепа, по-скоро как да се намери финансиране,
процес на участие, ангажираност, как да се привлече вниманието, да се осигури ангажираност и така желанието на различни участници и разбира се да имаме и качествена така, работа в тази насока, да има добри резултати. Очакваното да се покрие с реалните резултати. Структурата, архитектура, модул, три модула, център за знание. Това става дума за по проекта, който се създава гишето, обслужването на едно гише, център за знания, център за обучение и възможности. Това е така като общата структура и отделни действия и стъпки, което по-късно нали, колегите също ще го разяснат на практика. Дейностите започнаха от миналата година. Проведе се и в София обучение на обучители, така с привличане на заинтересовани лица, методология за избор на инструменти за подпомагане на общините, планове за внедряване, базирани на методологията на така наречената жива лаборатория, с участието на граждани, на експерти, да се създават такъв тип планове за действие и дейности, как да се осъществят дейностите за набиране на заинтересовани за създаване на такива общности. В София и в рамките и на предишни инициативи, някои от вас знаят и за създаването на офиса ни, който е за енергийна бедност, подпомагане на енергийно бедни, с съвети и други така, основно съвети, разбира се, и препоръки. В рамките на проекта PowerPour беше създаден такъв офис София и Пловдив и разбира се, идеята ни е така да разшириме дейността и за подкрепа и на енергийни общности. Интегрираните услуги именно това. Ангажиране, създаване на капацитет, предоставяне на консултации, индивидуализиране вече на самите проекти, конкретика, предоставяне на точно такава техническа помощ в тази област. Разбира се, всяко нещо, такава една инициатива е свързана и с финансиране. Съвети, начини как да се осъществят такива общности. Има вече в България реализирани така няколко, може би станаха вече, едно-две поне, енергийни общности, които могат да служат за добра практика и пример за това как в България могат да се случат нещата, как да се намери финансиране, включително и с така краудфандинг или събиране на средства от общността. Събирам партньорства с различни организации, така че да се случат нещата. А пък ресурсите, които се предоставят от проекта, са именно тази платформа, списък с доставчици, добри практики, бази данни с подходящи документи, шаблони и други. Разбира се, трябва да направим връзка и с националното законодателство, което вече се развива в тази област. Изисквания към общините вече има да предоставят данни и така за техническия потенциал на местно ниво и дори както е записано и в закона за енергийна ефективност и закона за енергетиката за създаване на такива гишета за предоставяне на услуги. Така че това със сигурност ще бъде полезно като част от тези дейности, които се предоставят от общините и консултиране за създаване на енергийни общности. Това са така целите 150 участници София и региона и от други общини.
5 обучения с по около 30 участници. Постепенно ще ви информираме за тези възможности и обучения. За набиране на потенциални проекти и заинтересовани общини в България вече получихме и такива писма за подкрепа и така заявка по-скоро за интерес от самите общини. Така че ние сме на разположение за предоставяне на такава консултантска помощ, как да се организират енергийни общности. Това е накратко едната презентация, която е въвеждаща за проекта и за дейностите. Нали, отново ви казвам, че колегите по-подробно ще направят разяснения в тази област. Аз имам още едно кратко представяне за енергийните ползите и ползите от енергийни общности и ще спра представянето. Още повече, че съм и в командировка и гледам, че батерията спада, така че надявам се да успея а, да направя и първата до края презентацията. Така, ползите от енергийни общности съвсем накратко. Мисля, че се вижда презентацията, но ако има някакъв проблем, кажете. Много може да се говори, разбира се, в тази област. Енергийните общности подпомагат и хората за справяне с енергийна бедност, с трудностите, които са свързани така с движението на цените нагоре на енергоносителите, не само на електроенергия и други. И всички виждаме, че нещата върват нататък, че енергията ще бъде скъпа и тези, които се произвеждат и за собствени нужди, ще бъдат с предимство спрямо останалите. Разбира се, екологичните ползи, използване на възобновяема енергия, това е целта. Да се обединяват хората за използване на възобновяеми енергийни източници, най-често слънчева енергия, но може да се организират и използване на топлинна енергия от отпадъчна биомаса или от дървесина или от други видове източници. Икономически, разбира се, финансовите ползи. Социалните са така участие и подпомагане и на бедни, и на така уязвими групи от общността. Изброени са ползите на околната среда, използване на по-ефективно на ресурсите и като цяло преминаване на местни ресурси и по-ефективното им използване. Социалните ползи ще видите, може по-нататък и от примери, които се дават. Обикновено се подкрепят и участието на социално така слаби, уязвими домакинства с ниски доходи, енергийно бедни. Нали, все още в България няма така ясна дефиниция за това понятие, въпреки че имаше така проект и на наредба за това, но в крайна сметка участието на такъв тип граждани е част от целта и идеите за енергийните общности. По този начин е достъпа до енергия, чиста енергия, справедливо, споделя се в рамките на общността и финансовите ресурси, които евентуално са необходими да се направи такава общност и след това тя да се използва. Като цяло вече хората придобиват и по-добра представа и капацитет и мотивират се, стават по-амбициозни за това, когато видят, че нещо става, което работи, мотивира като общността в общината или конкретно в даден квартал или дадена общност.
Индивидуалните разходи, разбира се, ползите се очаква разходи за енергия да намалеят. Местни енергийни предприятия могат да се инициират по този начин, включително стартиращи фирми или някакви издружения или така, други форми на сдружаване, на създаване на такива общности. Могат, разбира се, да се привлекат и частни инвестиции, съответно да се стимулира така растежа и икономиката на местно място, на местните работни места, да се генерират и допълнително приходи и или в рамките на общината или общността да се създадат. Инструментите, които ще бъдат създадени в полза на енергийните общности, тези офиси, които се създават в рамките на проекта, а има и други проекти, които се осъществяват в България. Очаква се и създаването и на Националния фонд за декарбонизация с допълнителни механизми за подпомагане. Съжалявам, изглежда спадна батерията на Здравко. А, не знам дали ще успее да се включи ново. Това, което бих искала с вас да споделя, фактически именно чрез фонда за декарбонизация мога да, така да кажа, че ще бъдат подкрепени редица офиси, енергийни офиси към общините и не само в цялата страна през бъдещите 5 години, заделени със средства за целта, като първоначално идеята е да се осигури финансиране през първата година на 100%, постепенно това финансиране ще намалява и накрая през петата година ще бъде в порядъка на 25%. Процесът се подпомага на държавно ниво по създаването на тези енергийни офиси. Работи Министерство на регионалното развитие съвместно с Агенцията за устойчива енергия към Министерство на енергетиката. За сега това е, което може би е по-интересно в останалата част на презентацията на Здравко, която той не успя да ви представи. Нека да се възползвам от възможността да ви поканя да участвате в следващия ни семинар обучителен, в който ще включим и нови елементи от целия процес на обучение, който ще се проведе на 4 юли в Габрово. Допълнително ще пратим на всички вас покани, свързани с провеждането на следващото обучение, което ще бъде фактически в in person, така лично, не онлайн обучение, ще се видим там в Габрово лично и ще получите всички вие отново покани, за да присъствате на следващия етап от тази поредица обучения, свързани с създаването на енергийните общности. Позволете ми сега да продължа с следващата презентация. На един момент дали ще успея да ви покажа. Да, виждате ли я? Надявам се, че всичко е окей. Да, добре. Само един момент да направим в нормален вид. Да, така. Аз ще разгледам няколко теми в рамките на една обща презентация. Сега това, което мога да ви кажа общо за общностите. По принцип енергийни общности съществуват в Европа. Но някакси тази тема през последните, мога да
повече от 5 години се разглежда от гледна точка на това как гражданите, как малкият и среден бизнес да се включат по-активно в процеса на производство, разпределение на енергия и на предоставяне на енергийни услуги. Това е част от цялата европейска енергийна политика, но и опит да се решат редица проблеми, свързани с доставянето на енергия, и то не на каква енергия, на екологично чиста енергия за обществото. Това фактически се крие в цялата концепция за превръщането на всички нас от пасивни ползватели на енергия в инвеститори, в производители, в хора, които знаят как да ползват енергията и как да осигурят енергийната си независимост. Фактически инициативата е на пакет чиста енергия за всички европейци, в която се дефинираха такива понятия като колективно потребление за собствени нужди, както и самите енергийни общности, които са една особена форма, организационна форма на производство, разпределение, обединение на граждани и организации. Относно енергийната общност, така малко хора обръщат внимание, но всъщност Европейската комисия дава две различни определения. Колкото и да си приличат, те съществуват разлики в двата типа енергийни общности, които са дефинирани в две различни директиви на Европейската комисия. Още през 18-та година, те трябваше до 21-та година да бъдат транспонирани в националното законодателство. България в общи линии е една от последните страни, която фактически въведе в законодателството си тези дефиниции, въпреки че доста страни се забавиха, този процес не върви никак леко, и в другите страни не сме единствените, в които този нов тип организационен модел, бих казал, доста иновативен, се въвежда. Аз споменах, че общности съществуват много отдавна в различните държави, дори доста по-добре са развити в тази сфера, защото при нас някакси, като се каже, колективно, и вече хората гледат с недоверие, но всъщност в западните страни отдавна съществуват такива форми на обединение в интерес на общността. Обаче за сега вече регламентирано комисията въведе тези нови дефиниции с доста по-различни принципи на собственост, на управление и не на търговска цел, като се цели постигането на една демократична, децентрализирана модел на енергийната система. Сега, това, което е хубаво, че при нас също октомври месец бяха въведени дефинициите в съответствие с европейските директиви. Едната дефиниция в Закона за възобновяемите източници включва, всъщност измененията включват няколко дефиниции: потребител на собствена електрическа енергия от възобновяеми източници, съвместно действащи потребители на собствена електрическа енергия, както и общности за възобновяема енергия. У нас се говори главно за именно тези общности за възобновяема енергия, тъй като в общи линии виждате, че има един бум на изграждането на фотоволтични инсталации в цялата страна. В допълнение трябва да кажем, че се прие и другата дефиниция. Тя влезе в Закона за енергетиката, в допълнителните разпоредби. Там пък са дефинирани понятия като активен клиент и какво е гражданска енергийна общност. Накратко, каква е разликата и какви са приликите? Много отношения си приличат гражданските енергийни общности и общността за възобновяема енергия. Основните разлики обаче са, че общността за възобновяема енергия има географска ограниченост, обикновено работи близо до самите инсталации за възобновяема енергия, докато гражданска енергийна общност няма географски ограничения. Другото, което характеризира гражданската, тя е технологично неутрална. Не касае само възобновяема енергия, в целия електроенергиен сектор са възможни дейности. Относно участниците, за
общностите за възобновяема енергия има ограничения, физически лица, местни власти, малки и средни предприятия и микропредприятия, докато гражданската е отворена. Съществуват ограничения относно автономията. Тя е важна, за да се осигури равнопоставеността и демократичността на функционирането на общностите от гледна точка на вземане на решенията и в двете. И другото, има ограничения относно контрола, относно управлението в двата типа, като в общностите за възобновяема енергия се изключват големите търговски предприятия, така че да нямат те решаващо значение при вземането на решения. Друго, което мога да кажа за двата типа, характерно е, че в двата случая до голяма степен дейностите се препокриват. В първия случай при гражданските производството на електроенергия влиза, но изобщо, докато при възобновяемите имаме предвид винаги ВЕИ производство от възобновяеми източници. Няма да влизам в подробности, всичко е разрешено, производство, доставка, агрегиране, енергийни услуги, споделяне, така че дейностите до голяма степен съвпадат. Кой би трябвало и кои са заинтересованите страни? Разчита се много на общините, които трябва да бъдат да проведат тази политика, да подкрепят създаването на енергийни общности, а и да бъдат примери, да създадат пилотни проекти, за да се генерира все пак доверие в обществото към тези нови иновативни форми на общности в страната. Естествено, публичните органи, енергийните агенции, всички граждани, разработчици, консултанти в тази област. Относно взаимоотношенията, можем да ги разграничим на два типа хора. Ангажирани лица, тези, които по принцип разполагат с нужната информация и знания в тази област. Очаква се всъщност повечето хора, които работят в сферата на енергийната общност, да взимат участие. Това са професионалистите, хората отговорни за енергията в общините, естествено всички, които работят в тази сфера и са участници в инициативи за създаване на енергийна общност. Разбира се, начина на комуникиране към едните и към другите е различен. Новите участници са хората, които нямат толкова голяма ниво на компетентност в тази сфера, но, например, могат да са загрижени за климата и е необходимо тяхната компетенции да бъдат повишени. От друга страна, да бъдат привлечени, за да бъдат бъдещи участници в подобни инициативи. Така че начинът на комуникиране към двете групи лица и организации, които биха могли да допринесат за създаването на енергийни общности, е изключително важно да бъде диференцирано и съобразено с нивото на познания, нивото на интереси и тяхната загриженост за обществото и за климата като цяло. От гледна точка на управление, за двата типа енергийни общности можем да кажем, че има много прилики. Основното е, че се изисква юридическа форма на общността. Изисква се специфично управление, на което ще се спрем малко по-късно, което трябва да бъде, членството е доброволно открито и редица ценности трябва да бъдат водещи, без да бъде акцента финансовата печалба. От тази гледна точка и самите европейски директиви дават доста голяма свобода, не е дефинирана с конкретната юридическа форма, от която могат да съществуват самите енергийни общности, а мога да кажа, че в най-развитите страни, в които има такива общности, се срещат всякакви форми. Относно нашето законодателство към момента, то не дефинира конкретната форма, така че има правно-организационна свобода на сдружаване. Формите, които по принцип
са така подходящи и могат да се ползват. Това са търговско дружество, кооперация, сдружение с нестопанска цел, договор или някакво дружество по реда на Закона за управление на етажната собственост и не на последно място гражданско дружество по Закона за задълженията и договорите, което в голяма степен препокрива изискванията на една такава форма на сдружаване на гражданите и на фирмите, малките фирми. Сега, по принцип, задължително е отношенията между членовете да бъдат уредени в договор или в така наречения устав, който да детайлизира подробно как ще разходват евентуално печалба в средствата в полза на развитието на самата общност и как ще се извършва разпределението между членовете на общността. Принципите. Фактически енергийните общности трябва да отговарят на една поредица от принципи, за да можем да кажем, че те наистина са енергийни общности и съответстват на изискванията на директивите. Първото е, че трябва да имат отворено и доброволно членство. Какво значи това? Не трябва да има дискриминационни критерии за членство. Критериите трябва да са в съответствие с целите и ако се изисква членски внос или някакви инвестиционни прагове, те трябва да бъдат в рамките на нормалното, минималното, за да не затрудняват членството и кандидатстването на включването на нови граждани и в малки фирми. Относно това, разбира се, не означава, че трябва да бъде изцяло отворено членството. Има случаи, когато когато се създава една енергийна общност и се набират средства, членството може да бъде отворено до момента, в който се събере нужните средства за инвестицията, след което то да бъде прекратено. Също могат да имат и други ограничения, както споменах, специално за общностите за възобновяема енергия и съществува географско ограничение. То може да бъде или географско, или техническо. В някои страни, например, такива ограничения са въведени поради технически причини, например. Или подобни фактически изисквания могат да бъдат включени в устава. Разбира се, за някои други услуги, както зареждане на електромобили, тези общности членството може да бъде напълно свободно отворено за всички потенциални кандидати. Отделно съществуват важни неща в доброволното членство, начина на защита на правата на хората, за ограничената възвръщаемост на инвестициите, за отговорностите, начина на гласуване. Всички тези въпроси трябва да бъдат също изяснени в устава и включени, както и правото на потребителите да сменят доставчика и същевременно да могат да се присъединяват или да излизат от енергийната общност, без да бъдат задължени и финансово или в рамките на инвестицията, в която те са влязли. Втория принцип, това е демократичния контрол на членовете. Самите общности се контролират от тях. Моделите на управление подкрепят автономността и защитата на колективния интерес. Това нещо се извършва чрез така наречения принцип на един член, един глас. Много често това фактически, освен в устава, би могло да бъде защитено и по друг начин. Но защо е важен този принцип? За да няма един член или група от членове превес при вземането на решения, които касаят дейностите и бъдещето на самата енергийна общност. Какво друго важно мога да ви кажа от тази гледна точка? Значи трябва да бъдат и защитени правата и на малцинствата. Те трябва да имат право на вето, и за да бъдат справедливо представлявани. Третия принцип е икономическото участие. Всички участници обикновено допринасят за
капиталовата дейност. И обаче всичко, което така се събира, то е в общ интерес и служи за развитие на цялата общност. Разбира се, това не значи, че членовете нямат право на възвръщаемост на своите инвестиции и на вземане на решения относно политиките и начина на функциониране на общността. Възможни са дори за привличане на нови членове да се предоставят и различни отстъпки, примерно от техните сметки за енергия на домакинствата. Четвъртия принцип е автономност и независимост. Това вече мисля, че го споменах. То се гарантира именно чрез начина на гласуване, чрез вписване в устава на определени изисквания относно ограничаване на капитала, който един човек или група може да притежава, както и поставяне на ограничения при ликвидация или изтегляне на някои членове от самата общност. Тези ограничения да бъдат разпределяне във времето на тази част от инвестицията, която трябва да бъде възстановена, или различни други форми, които също трябва да бъдат включени в самия устав на общността. Различни други форми, например, когато се търси капитал, също е много важно сумата на капитала, която се търси, да бъде ограничена, за да не изпадне в пълна зависимост общността. Въобще тези въпроси трябва да бъдат обсъдени така отговорно, като се вземе под внимание самото управление и самия борд, който разглежда тези решения и ги одобрява, да има отговорността да спазва тези правила. И разбира се, пак още веднъж ще се спомена един от основния принцип за демократичното вземане на решение, на принципа един човек, един глас, който фактически осигурява, гарантира тази независимост на избора и автономност. Допълнително други принципи, аз няма да влизам вече в много подробности. Тук това са предоставянето на образователни, информационни услуги, сътрудничество между енергийните общности е важно, защото тези, които вече имат опит, могат да го споделят с новосъздадените и да подпомогнат тяхното създаване и функциониране. И тъй като в ползите са за всички, ползите са не само за акционерите, а за цялата общност, където е създадена такава енергийна общност. Втората част в следващата презентация касае функционирането на общностите. Аз накратко бих се спряла тук, защото все още ние ги нямаме чак в създадени и функциониращи в цялата ни държава. Тепърва се борим с това да убедим обществото, да убедим гражданите, фирмите, общините в техния интерес и в ползите от създаване на енергийна общност, но ще обърна внимание на някои основни моменти в функционирането им, защото е важно, например, процеса на поддръжка за безпроблемно протичане на цялата дейност. Важно е наблюдението, оценката на изпълнението с идеята постоянно да се подобрява тяхното функциониране и не на последно място да се търсят нови възможности за разширяване, за растеж, за да се гарантира тяхното устойчиво бъдеще. Какво е важно от юридическа гледна точка? Договора, както споменах, който трябва да бъде добре разработен в съответствие с принципите, които преди накратко изредихме. Финансовите документи, естествено, баланса, списъка за управление на качество, стандартите и правилата за функциониране на общността. Естествено, техническата документация, експлоатация и поддръжка,
обективно проверими показатели. Това е един много важно изискване да бъдат определени във връзка с оценката на експлоатацията на общността и изцялостен мониторинг, интелигентен цифров мониторинг на инсталацията за производство на енергия от фотоволтейците и естествено на допълнителната информация, техническа документация, която се изисква в такива случаи. Няколкото акцентите в целия този процес на поддръжка и подкрепа на енергийната общност включват следното. Трябва да има една споделена визия и правила за вземане на решения, които трябва да залегнат в самия устав или в договора. И естествено редовен диалог с членовете и жителите, които се намират в близо до самите енергийни инсталации. Важна е подкрепата на персонала. Много са важни хората, които ще бъдат включени в управлението и поддръжката. Това трябва да бъдат компетентни лица с предприемачески умения, силно ангажирани за идеята на подкрепа на енергийните общности. Относно финансовата подкрепа, трябва да се следи възвръщаемостта на инвестицията и да бъдат осигурени финансово и потоците от приходи за безпроблемното функциониране на общността. Относно техническата поддръжка се разчита обикновено тя да бъде извършвана от персонала, който е нает, като, както споменах, изключително важен е мониторинга и отчета на производството и потреблението на енергия. И не на последно място е важно да се разширява, да се развива самата енергийна общност, да се включват повече домакинства и организации, да се споделят знанията с други желаещи да създават и да развиват тази дейност. Ще дам два примера. Няма да се впускам в много примери. Съществуват много. Вече всички, така бих казала, проекти в тази област дават редица примери. Ние изпълнихме няколко проекта фактически в сферата на енергийната общност и така се запознахме. Имаме една база данни от поне в общи линии вече към 10 интересни практики в Европа. Аз ще дам като пример една такава практика в Испания, тъй като ми се струва доста близка до това, което при нас би могло да се реализира. Касае една малка община в размерите на Испания, 9000 човека. Това не е малко населено место. Мансанарес Реал се казва общината, която е създала една такава енергийна общност сравнително скоро. Включва няколко обществени сгради, 15 семейства в енергийна бедност и една квартална енергийна асоциация, която също е включена в тази енергийна общност. Фактически в рамките вече на 3 години се създава. Първата идея е от 2022 година, като започва с създаването на един енергиен офис в самата община, с ангажимента на кмета, с ангажимента на отговорните за енергията в самата община. И идеята да се изгради една фотоволтаична инсталация с батерия на покрива на Общинския спортен център. Те имат един хубав, всъщност тук ето се вижда, това е снимка на самия спортен център, върху който са разположени фотоволтичните панели. И фактически на базата на това се създава и самата енергийна общност. Интересното в цялата концепция е, че как става привличането на гражданите ангажират се децата в общинското училище и се създава специална програма за децата, на 50% да се намали ползването на енергия в училище в рамките на 1 година, като директори, учителите и децата са
разработват всички материали, сами рисуват плакати, емблеми, провеждат срещи, канят родителите, правят редица мероприятия и чрез това тази програма училищна успяват да привлекат и самите родители да ги запознаят с инициативата за създаване на такава енергийна общност. И естествено, втория етап вече през следващата година се привлича и кварталната енергийна асоциация и самата енергийна общност се създава и разраства. Ето така изглежда тя. Фактически с спортната зала се захранва училището и 15 семейства, плюс се осигурява енергия за спортния център в това населено място. Аз ще кажа няколко думи и за енергийния офис, защото без него естествено малко трудно ще се постигне такъв добър ефект. Той е създаден и предоставя два типа така дейности и информация. От една страна предоставя информация как може да се ползва енергия съвместно, къде могат да се намерят средства, различни други енергийни дейности със самия проект и така нататък, за изолации, енергийна ефективност, всякаква информация. Освен това, те предоставят и редици инструменти, аналитични инструменти, като могат да оценят, да направят предварителна оценка на спестяванията при изпълнението и реализацията на конкретни проекти, могат да предоставят списък на фирми в областта, в които работят и могат да предоставят услуги, както и редица други такива онлайн платформи и инструменти за оценка и анализи на енергийното потребление на фирми, на граждани и така нататък. Така, това е испанския пример. Какво е положението? Аз втория пример, може би вече повечето от вас го знаят и са чували за него, но това е първия, бих казала, така пилотен проект за енергийна общност пък у нас, създаден в Габрово. Какво можем да кажем за него? Той вече би трябвало да е функциониращ. Създаден е като партньорство между общината, физически и юридически лица, малки и средни предприятия. Изграждането на фотоволтаична инсталация на покрива на депото за отпадъци. Една секунда, да. Виждате, инвестицията е 180 хиляди. Интересното е, че знаете, че при нас няма конкретно финансиране за енергийни общности на този етап. Има за фотоволтаици, за граждани, за фирми и съществуват и други форми, свързани с програмата за енергийна ефективност. Също могат да бъдат включени там средства за възобновяеми източници, но конкретно за създаване на енергийни общности няма. Каква е практиката на община Габрово? Там се проведе кампания за групово финансиране в 2 стъпки. Още след като излязаха дефинициите, октомври месец, ноември месец, община Габрово обяви събирането на средства за създаването на енергийната общност в община Габрово. Първата стъпка беше да се поканят гражданите и фирмите на територията на Габрово, на общината. Мисля, че някъде около 30 граждани и фирми са се обзовали. Втората стъпка вече касаеше привличане на средства на ниво цялата страна. И в резултат, дори по-рано от срока, който беше някъде към януари, в изтичането на януари, 10 дни преди това средствата бяха събрани. Оказа се, че има така хора, които се интересуват, които и проявяват интерес от създаването на общинска енергийна общност и са готови да финансират в нея. И така тези средства от 180 хиляди лева са събрани в по-кратки срокове от заложеното.
Монтирани са, мисля, че окончателно 175 панела са монтирани. Междувременно цените паднаха, така че средствата се оказаха дори в малко повече, отколкото е първоначално заложената сума, тъй като цените постоянно се изменят. Идеята е да се енергията произведена да се ползва от регионалното депо. Горе-долу 50% фактически от цялата енергия е за общинското предприятие, защото това общинско предприятие е за отпадъци на Габрово. И излишъка, значи тук е нещото, което така мен винаги малко ме смущава как ще се процедира. На този етап включване в мрежата така се предвижда, което вероятно осъществено към края на април, поне такива бяха плановете, както и договор с търговец на енергия да се избере. Сега, важното е как по-нататък ще се процедира с тази енергия или най-малко средствата, които ще се получат, как те ще бъдат разпределени и дали ще съответстват на изискванията на енергийната общност за социални цели, за полза на енергийната общност. Другото, което е интересно, тук е хубаво да се знае, каква е правната форма. Юриста на общината фактически така е предпочел създаването на дружество по закона за задълженията и договорите. Това е неперсонифицирано гражданско дружество, създадено с договор, където две или повече лица или организации съвместяват дейността си за постигане на обща цел. Това е по дефиниция в закона, така че до голяма степен този закон покрива изискванията за създаване на енергийна общност. Както казах, 73 има членове, има енергийната общност в Габрово. Приходите трябва да са достатъчни за поддръжката, експлоатацията, след приспадане на разходите и, както ви казах, приходите фактически, остатъка се разпределя между членовете съгласно подписаното споразумение. Самата общност на този етап в договор, който е изключен, се формира за 10 годишен период. Виждате на снимките, които са показани, на сайта ги има на самата община Габрово от първата среща на членовете на общността. Сега, във връзка с това, обаче имам още някои неща, така да споделя с вас. Една от срещите, която се проведе, юриста на общината сподели своите перипетии и забележки във връзка с регистрирането на дружеството. Относно техническите изисквания, одобрения от общината и препятствия, през които са минали, са имали пълната подкрепа, естествено, на общината и не е имало големи забавяния при одобрението на документите, издаването на документите. Това, което така се оказва препътни камък до някъде и забавя цялата процедура, са редици административни изисквания. Най-напред, едно от основните е как се регистрират 73 членове. Оказва се, че това е много трудно да стане електронно, защото просто всеки път се получава тайм-аут и въпреки, че се е борил известно време, не е успял електронно да направи тази регистрация. След което естествено се е наложило да прекара няколко дни в офиса на съответната служба, за да извърши самата регистрация, да впише данните на всичките членове на общността на хартиен носител. Както и да е, след тези няколко дни на регистрация се оказва, че се налага подписването на редица излишни декларации някъде от порядъка на 50 на брой. Разбира се, нека не забравяме, че това е първа пилотна, така да се каже, инициатива на наша община. Има и други, но това е споделено с вас след техния опит, защото е важен и интересно да се знае.
И с това бих приключила. Очаква се все пак да има промени и да има детализиране на изискванията, на устава, на начина на работа на енергийните общности в бъдеще. Ние сме в етап, в който се извършва една така експериментална дейност, която ще даде съответните насоки как да бъде детализирано законодателството или съответните наръчници и разпоредби по-нататък, за да се улесни функционирането и създаването на енергийните общности у нас. Така, за сега, аз, доколкото май съм превишила времето, нека да направим 10-минутна почивка, кафе пауза и 45 да продължим в 2:45 ще започнем много интересна част, как функционира платформата. Диана ще ни разкаже много интересни неща, които бихме могли да заимстваме от платформата, създадена по нашия проект. Така че нека да направим една малка пауза и след което ще продължим с запознаването ни с платформата за създаване на енергийни общности по проекта Life Backbone.